Здравейте! Казвам се Изабела Димитрова и съм представител на туристическа агенция Александра Травел. Каним ви заедно с нас да посетим Ивановските скални църкви. Имаме специално разрешение от директора на историческият музей в град Русе да снимаме в църквата Света Богородица. Това е църквата Света Богородица. Нейният вход е бил тук, където в момента е балкончето. По този начин монасите са спазвали правилото в църква да се влиза от запад, а алтарът да е на изток. Тогава манастирите са били високо в скалите заради нашествията. Постоянно имало нападения. Татари, узи, кумани, печенеги. Те са имали система за безопасност от подвижни морчета. При нападения са ги вдигали. Във всяка църква, когато се влиза, от лявата страна на входа е или списъкът на дарителите, или портретът на този, който е дал средствата за изграждането. В нашия случай е цар Иван Александър. Тук, в притвора на църквата, са запазени освен фреските, оригиналните надписи от средата на 14 век. Те са на повече от 660 години и все още могат да се прочитат. Ето, например, на тази сцена Юда връща 30 сребърника, след което се обесва, защото се разкаива за предателството. Там е написано и повърже сребърника. Това е Пилат Понтийски, който се умива ръцете. Вдясно от него е слугата, който му полива. Надписът гласи: "Неповинен съм за кръвта на праведново село". Тази църква е част от скалният манастир Свети Архангел Михаил. Той функционира от 1220 по времето на Иван Асен II до около 1450, след което е напуснат. Повече от 500 години е било разрушавано от иманярите. Но въпреки това, по тавана са се запазили около 20 сцени от Библията. Ето тук, където е ръбът, е бил дървеният иконостас. Това е алтарната апсида. Тук, където в момента е вратата, е била протезисната ниша отляво на алтара, там където се приготвя причастие. Тук в Параклисът е нарисувана легендата за свети Герасим Йордански. Тя разказва, че той излекувал лапата на един лъв. От благодарност, лъвът му позволява да го язди вместо кон. Затова, ето там, среща на западната стена, той е изобразен как, яздейки лъва, с група богомолци отиват в Иерусалим на поклонение пред гроба на свети Евтимий Велики. Ако се застане в левия ъгъл, на тавана се вижда сцената с излекуването на лапата. А от балкона се разкрива уникална гледка, спираща духа към природен парк Русински лом. Останах удивена от скалната църква, а сега заедно с вас ще отидем до панорамната скала.
Видяхме скалните църкви, невероятните панорамни гледки, а тук имате възможност да закупите сувенири. Ние от Александра Травел ви каним да се абонирате за нашия канал, за да видите следващата ни дестинация.